Така. Други снимки няма ли? Има още един филм. Вал, той е по-празен. Става дума за 13 метра. Вало, тук брат става дума за 13 метра, може би и 15 надолу. По-дълго. По-дълго. Всъщност, Горе-долу е то. Тук няма да се усети нищо. опасността дали е от 15 или от 5 метра е най-съща. След 3-4 минути имаме работа. Бързай! Чакай, не бързай така да направи. Чакай, ще се отпустиш. Ти нали знаеш къде трябва да идеш убийта него? Убийта него отиваш и... С банката с мотокариста ще ти покаже къща, той няма да се стори. Това е осигурителното въже. Вал, този клип трябва да ми го прехвърлиш после. Можеш ли? Как се вижда добре. Това клип после и Господ не може да ти го вземе. Макар че си получиш на оня свят. Ако и да на оня свят, няма да го гледа. Там си го гледа. Там има карата и... Където ви е удобно да дърпате? Няма където то. Слагай. Там ли? Ето го и банката. Банка, моля ти се да няма много свидетели. Ще пишеш това. Ти за това ли идваш? Да пишеш. Това доле, не я бръзвай толкова. Това не го пускаме едно цигаре. Цимент? Да, и падна ли долу? Не, не спори. Тота кута вече сме в цигарата. Аз жена нямам да се Нашата притеснявам. Нямам жена, нямам деца, няма да се притеснявам. Само някой да каже на майка ми, че не ме е борил. Трябва да имам медитация. Давай. Това е по-дълбоко, това е по-шикано това. Така, там се обрахме. Имаш и Така, Жоро, внимайте, още... искам да обясниш на това път. Добре. Тук въжето не помня. Под парапета. Вие ще дърпат? Не, под парапета. Вие ще дърпат? Под парапета в пътеката зае. А сега? Не, оттам, нататък рече да обходиш. От тука. Вървете натам, бе! Не, бе, човек, тук на макара. Ще го оправи на макара. Той нали сега ще увисне на макарата? Ще дръпваме от тука. Ти... Идеята беше, Ванка, да ме вържат за краката и да ме пуснат надолу глава. Аз знам, че се заправиш, но казвам, че не е. За да не срути пясъка върху. Да не падне пясъка върху. Видите, този пясък на каквото не готови. Той сме на... на подпис. Аз мисля, че ако го вържа... Нещо това мъже го. Тук чакай. Дали Трябва ще ми да държат подзора. ръцете? Какво искаш? Не. Не е така. Не. Отчеме. Мънче, тук има един много акъл да... Вържи ме за гушата да си сигурен. Не, те през тебе ми не въжат да дойде от там. Сега ми кажи. Чекай, още ми не Така ли, става. бе? Така. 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 Аз сега вържи на макарата. Какво затваш? Осигурителното въжа. Гледай да не ме вържиш да си остане тук.
и да натежам некой възел, трябва да режете въжето и после трябва да дойдете, ако купувате въже, да ми пуснете. Има? Чакай сега. Да бе, от тук ще го пущаме, после ще го дръпваме. Оттам. Само нещо да не се е такова макарата. Така. О, Сигурен ли си? Пускай на това после въже, като- искам да го видя. Добре, пускам. Айде. Айде, момчета, чао. Давай! Що не пускате? да бе. Аз го отпускам. Вие Давай, сега бе. няма какво Валял, да... стига си говорил си. Стой. Давай, давай. Любе, давай бе. Абе, не дей ти дръжте, бе, аз го държа, бе, аз го държа. Отпуснете ви въжето, отпуснете ви. Един да ви. Пущаме бе. те. Отпуснете го напълно.